Здрасти, YouTube. Ние сме Excite Gaming. Разбира се. Надявам се той да се чува, защото този профил ще е от двама човека. Разбира се. Ще снимаме геймплей на всеки игри. И пак се разбира се. Да. Дай Боже да се чува и защо слязох. А сега аз правя геймплей на Borderlands, да не повярвате. Аз пък го тегля. Да. И ще имам Чакай сега. успех нататък, ако му тръгне. Бе, много съм добър. На 5,5%. Мале как ги разстрелях. Масово убийство, дай. Умрете. Знаеш кое ще става сега? Кажи. Един мисля да нещо. До кое нещо? Знае. Не мога да знае. Защото нямаше къл. Да, не съм. И затова не сме, разбира се. Хубаво ти сега. Чай съм концентриран, така трепя някакви оръди. Що е пидерас? Някакъв пидерас. Значи, тук имаме някаква мисия сега. Да видим дали ще минем. Нищо не The Maze Game. Yeah. И аз съм стара. Влезем вътре. Влезем вътре, като нагледнете моля с джипката. И тая пещера до къде води? До никъде. Разбира се. Оле. Какво има тук? Отивам да трепя малко хора. Ако мога да се нарека с хора. Сега ще ви запозная с моето любимо нещо. Вижте какво прави просто. Кой за любимо нещо? Ще виж на клипа. Ще видя. Ах, кой метна бомбата? Ти ли ме? Негър грозен бе. Може да е бял. Бял е, да. Чакай ти негър. Може да е китаец. Ще ми щупят картешницата. А между другото, знаеш ли що? Китайците са жълти. Що? Тут пикаят срещу вятъра. Ти си китаец. Аз се спа. Някакъв пиднер се спами. Така, кофа след кофа. Ще гледам да бия кофе, така за клипа. Ще му искаш? Аз ще му пиша. Той не е български, но все пак ще му пиша. Кой искаш? Пендел. Ако искаш, ще снимам как да видиш. Кофичка, ще бия повече кофичка за клипа. Да си напълни ли? А? Да си напълни ли кофе? Да ти какво? Да ти напълни ли кофе? Не. Това с вода не щеш ли? Аз пълня кофите на тея с бързо. И съм на ужасно гадно място просто. Живот. Ох, майко. А не, разбухам картешницата. Ах. Давай, те от 50 места. Пропуснах? Не пропуснах. Умре, бе. То, след това аз му пиша на български. Мане. След това аз му пиша на български. Какво ми бие? Ух. Да се оправя. Като има разбира да се оправя. Не. Мани. Голем фейл, бе. Не бягай. Грозен. Ох. Това се садна, защото не ме разбира. Умрях. И ще пак се върна да ги бия. Малък фейл, нищо. Нормално. Не съм много слаби все пак. И сега ще ми вземем пари. Една няма да вземе от мене. Честно. Обеднях. Ще се богатеш. Също за тази игра съм доста добре финансово. Защото по принцип повечето си оръжия. Елате бе, грозни. Сега вече ще патите.
Къде си, бе? Здрасти, Грозен. Да. О, сега ще има малко картечница, бе, пак. Майко... Патроните ми. Мани. Може ли такъв фейл да правиш? Ще го довърша ръчно. Готово. Къде си, бе? Умря. Тука съм. Аз не говорих на тебе. Знам, бе. Ама все пак съм тука. Ти си тук, ама. Естествено, че съм тук. И клипчета ще ги правят по-къси. Причината, че YouTube не прави проблем. На част. Така. И за да ги кача, много чисто ми бави компа. Добре, тук защо дойдох сега? Какво ще правя тук? Очистих всички, сега ще потърся някой съндък с пари. Тук предам на псовни, само ми спаме. Сега, бум. And бум. Да. Дай да се легава. Не, силата е в тебе, не в мен, не бъркам се. Това виши ковара. И което го направиш с пъти. Йонко, Кажи. аз съм джедай. И аз. Тогава нека майка ти бъде с мен. Няма посъщни джедайски. Ще хвърлим една граната така за фън, а сега ще бягаме. Защото ще я патим. А сега ще се върнем, Пидра. защото сме пропа. Ухо. Ще любим предмет училище. А тук няма нищо интересно. И кръвта ми е критична. Ще това пидра да ми писа сега. Вониш. Кое е любиме място училище? Да. Междучасието. Междучасие. Да, не знаеш кой е? Голямото междучасие. Не, пожар. Опа, помпа стая. Гледа ли го на Том Walking Cat? Това. Помпа? Гледа ли го на Том Walking Cat версията? Ой, пушим ганджа стая. Така. Може да... Малко съм никъде шофьор, ма не може да сме идеални. Всички. Сега това ще го прескоча. Гах ти офрода, брач. Ма на тая игра не се управлява много лесно. Сега, гледайте. Про. В момента се легава даже. I believe I can fly. I believe I can crash and die. Така, добре. Местим се, минаваме друга мисия. Между другото, в лични. Друг път има такива бъгове в лични, да нещо такова. Този път, като културните хора ще мине през мост. Така, като културните хора минаваме. И мисля, че приятел ще слуши микрофона. Не, няма да слизам. Така. Добре, това е забавно. Забавно. Ще пръскам кофе. Имам чувството, че след малко ще отивам до нашия град. Не игри. Абе, И ето го отново е тук. И се падна надявам- тапата. И се надявам да се чува. Гледайте само на